върти главичка. Опа! Топи, Топи. Ето го, Топчо. Давай. Топчо. Ето, бал. Да, няма да го пипаш сам. Отдалече и той застана, точно като снимка. Хоп. Кажи на този батко как танцуваш. Кажи на този батко как танцуваш. Хоп. Колко си добричка, Ади? Кажи колко си добричка. Мале, днеска си много послушна. На колко? На детето. Научила си урок. Да. Ади. Виж, батко. Скъпе кучето. Батко. Батко. Ето я, Ади, тя много слушка. Кажи на този батко, как танцуваш, пиленце? Как танцуваш? Повече му кажи. Така, браво. Баба, ето и бал. Пусня да го пипне. Топчо. Дай, покажи на баба, да. Как го пипа. Иска при него. Пусня да го пипне. Ади. Фани го за муцина. Топи, ела, Топи. Ето, облизай пръстите. Ще измия. Вижте как се радва. Топча. Няма да подскача. Ето и Мацето. Маце. Ванчо. Ела да ти видя. Ето Мацето. О, майче, бойч. Пипни го понеслед. Колко е щастлива, че го е пипнал. Хлопна на детето ръката. Нищо, ще ми. Маце, Ванчо. Разкубан. Ела тук. Ето го, Ванчо. На бабата коляното е лъсно. От така. Дядо, я виж,